Казват, че котките имат по 9 живота. Е, героинята на Мария Йотова има 10. Коя е тя Мария, освен че се казва Таня и има имен ден днес? А, да, честит имен ден на всички, които празнуват. Таня, млада жена, българка, започвам да изреждам, за да обясня коя е тя. Тя е сержант от американската армия, парамедик, танцор по кизомба, преподавател, учител, в момента се занимава с пилатес за майки и изобщо тя е човек, който прави всичко, каквото я прави. Затова кръстихме този епизод, Таня, която има 10 живота, защото аз и ти живеем живот на журналист, тук сме близо до летището, хората, които работят в него, живеят живот на пилоти, стюардеси, Таня обаче живее живот, какъвто реши, че и се живее в този момент. Живяла е на 5 континента, забравих бройката на държавите. И общо взето, да, на всеки 2 години си е сменяла работата. Най-много е прекарала в армията 7 години. Каква е нейната причина, нейният личен мотив, за да непрекъснато да ги прави тия трансформации и промени? Едната и причина е, че не вярва, че човек трябва да се така застои на едно място и да прави само това, което се очаква от него. Просто нещо, което я влече, тя започва да го прави. Казва, че трябва да държим съзнанието си отворено. Другата причина обаче е, че особено напоследък, повечето неща, които прави, всъщност са неща, които тя смята, че може да спомогне, за да стане едно по-добро място, мястото, на което живеем. Тя е много силно, много така е ангажирана с екология, с образование, в момента учител, освен всичко друго, издава научно списание. И аз ужасно я харесвам, защото казва, че в нейния си мащаб каквото може прави, за да променя нещата. В смисъл, тя е човек, който действа. Когато нещо не й харесва, тя отива и го променя колкото тя може. Ами дано този къс разказ да послужи като вдъхновение. И защо не отправна точка за промяна за тези, които ни гледат. Благодаря ти. Живяла съм в 9 държави на 5 континента. Периода, в който живеех в чужбина, се местех на всеки 2 години. И горе-долу на всеки 2 години си сменях професия. Аз съм Таня и съм ветеран от американската армия. В момента съм учителка по наука. Издавам собствено списание за наука за деца. И водя пилатес за майки с малки дечица. Но в историята си съм се занимавала с поне 10 други неща. Работила съм като журналист, разследвайки истории в Латинска Америка, като професионален танцор, като асистент по кардиология. Чувала ли си, че има хора, които 50 години работят една и съща професия? Има ли все още такива? Мисля, че това е доста нетипично в съвременния свят, честно казано. Някога е било така, някога е имало, нали, стълба и ти се качваш по професионалната стълба. Повечето професии, които днеска работят хората, не са съществували преди 20 години. По каква стълба да се изкачват? Човек пробва нови неща и намира нещо по-интересно, нещо, което го привлича и се преориентира. Колко пъти си се преориентирала? По-малко от 10. Когато бях на 17, баща ми спечели зелена карта в лотарията и двамата заедно заминахме за щата Тексас. Там завърши гимназия в 12-ти клас. И се опитах да се ориентирам какво правя всъщност щатите, защо съм там. Опитвах се да кандидатствам за някакви университети. Някакъв мъж ми се обади по телефона и каза: "Здравейте, ние сме от Marine Corps, от морската пехота." Аз казвам: "От кои, от кои?" Той казваме: "От военните." "А, добре, кажете. Кандидатства ли сте тук при нас? Кажете си Social Security номера, което ти е личния номер там. Много таен номер." И аз, абсолютно наивна, нали, тинейджърка за първи път в щат, казах: "Да, заповядайте." Казах му номера. И в този момент осъзнах, че това звучи подозрително. Извадих жълти страници, намерих офиса на Marine Corps Recruiter, това са хората, които, нали, набират за военните. Звъннах им, казах така и така, обадиха ми се, поискаха ми Social Security номера, дадох им го: "Вие ли ми звъняхте?"
Той казва ми, не, никой от нашия офис не ви е звънял. Къде си? Ей, сега ще дойда да те намеря. И дойде, обясни ми, че това вероятно е някакъв скем, нали, някаква измама, иска да ми откраднат самоличността. А впрочем, искаш ли наистина да провериш дали искаш да влезеш във военните? И започнах да тренирам с тях. Един четвъртък обаче не се бяхме оговорили и офиса беше заключен. Всички от офиса на Мариен Кора са отишли на някаква сватба на свой колега. И аз, понеже не обичам да се разхождам на празно, влязох в съседния офис, който е офиса на армията. И в крайна сметка влязох в армията заради това. Mama and Papa were laying in bed. Mama and Papa were laying in bed. Какво правих като войник? Спасявах човешки животи. Първо бях в basic training, нали, когато, където те тренират да станеш войник. Тичаш насам натам с противогаз и, и с тежка раница и те учат да стреляш. Но след това отидох в Корея, в Южна Корея, медицинско лице, парамедик. Там работих на линейка. Казват за парамедиците, че си най-хубавото нещо, което се случва в най-лошия ден в живота на човек. И мисля, че това е най-хубавата професия в армията. Имала съм оръжие, и мен са ме тренирали да стрелям, но обикновено съм била човека, който се грижи за простреляните и ранените. Мисля, че най-трудният ми момент в армията беше един конкретен момент в първоначалния тренировачен период. Водят ни целият батальон, всичките редници ни завеждат в гората. И там има една бетонна постройка, в която тварят една граната, газова граната. И ни казват да си сложим противогазите и влизаме един по един всички. Но най-важното в това упражнение е последния момент, в който идва пред теб дрил сержанта, поглеждате с неговия, през неговия противогаз и казва, свали си противогаза. Той няма право да те пипне, няма право той да ти го свали. Трябва ти сам да си свалиш противогаза и трябва да си поемеш въздух в газовата камера. И започваш да кашляш, да плюеш, да се усещаш, че умираш. Целта е да осъзнаеш, че ти не притежаваш собственото си тяло вече. Армията го притежава. Пречупва ли духа това? Пречупва духа в смисъл, че осъзнаваш точно това. Нямаш повече контрол върху себе си. За този период, в който си армия, ти даваш живота си на тази институция. И ако ти кажат, утре заминаваш на война. Няма, не мога, изморен съм, не мога, страх ме. Питаш колко часа. В колко часа ме искате. Целта е да те тренира, да си типа човек, който ще рискува собствения си живот заради мисията на тази организация. Прекарах 2 години в Корея, което е не се води много тежка мисия. Освен периода, в който си в демилитаризираната зона, което е границата между Южна и Северна Корея. Там не се допускат дори да ходиш наоколо, защото е пълно с мини. След това прекарах 3 години в Германия, в военна болница. Там бях малко по-сложна професия. Не бях просто парамедик, ами бях асистент по кардиология и асистирах в ангиопластики. Излязох от армията като сержант. Това е добър чин за човек, който е прекарал 7 години в армията. Кога приключи тая история? Войнишката ти? Гледах Неудобната истина на Ал Гор. И много се впечатлих от този филм. Това реших изцяло да сменя професията си. Вместо да остана в медицината, отидох да следвам наука за околната среда в университета в Лондон. И армията плати за това. Прекарах така няколко години в отследването си доста сдухана, честно казано, защото осъзнах, че проблемите изобщо не са преувеличени и започна да търся някакъв подход за решаването им в малък мащаб, нали, в моя си индивидуален мащаб. И това, което ми хрумна е, че няма достатъчно добра комуникация. И затова реших да отида да следвам магистратура в Щатите, в университета Бъркли, за природни ресурси, енергетика и журналистика. Поработих като журналист 2 години. Разследвах история за изнасяне на едни малки, сладки, но застрашени животински видове от Хондурас. Един американски милионер тръгна да изнася ленивец пигмей оттам. Не успя да ги изнесе, защото местните хора се организираха и го спряха буквално на летището. Имам снимки от това как те на летището се качват в самолета и изваждат дървени кутии, в които са животните, и после си ги връщат на съответния остров, където живеят. В Мексико бях примерно
да разследвам замърсяването на подпочвените води с арсеник от местни мини, златни мини. Но интересното беше, че можех не само да интервюирам хората, ами и да взема проби от водата, които след това да тествам в лабораторията си в Бъркли. И действително бяха много завишени количествата арсени в тях. Друг случай, който съм разследвала, беше в Колумбия, в един район Чуко, се казва, много на север, до който дори няма наземен транспорт. До там се стига с 2 часа пътуване с лодка или чартерен самолет веднъж седмично. Бях журналист 2 години и бих останала, бих продължила в това, но не можах да си намеря работа. В интерес на истината, това беше причината. И какво започна да правиш? Станах професионален танцор. Танцувах един танц на име Кизомба. Аз всъщност бях още в Калифорния и си търсех работа като журналист, когато един познат, с когото се познаваме от танцови партиите и сме се виждали 3 пъти точно, но той е учител по Кизомба. Всъщност обади ми се и каза, че си търси партньорка. И аз помислих около 5 минути и казах, ами добре. И двамата заедно си открихме академия за преподаване на този танц Кизомба. Пътувахме из щатите и извън щатите всъщност по танцови конгреси, за да преподаваме. Бяхме в Пуерто Рико, Вашингтон DC и също изпълнявахме на сцена. Не бяхме много добри, честно казано, но беше ценен опит. Поработих с партньора си около година и осъзнах, че не сме добри бизнес партньори. Не ни се получаваха нещата и реших, че е време да си намеря истинска работа. И какво? Айде, ще стана учителка. Работейки като учителка, осъзнах, че моите ученици нямат достъп до много съвременна научна информация. Имат достъп до лични блогове и до учебника, който е на 10 години. Поставих задача на учениците си да си изберат статия от съвремен научен журнал, да я прочитат и да я резюмират за учениците си. Нито един от тях не се справи. Просто толкова на труден английски са написани тези статии. Обаче, прочитайки статията аз, осъзнах, че за мен не е трудно да я чета, защото имам научно образование, чела съм стотици такива статии в живота си, работила съм като журналист по тези теми, т.е. мога да изкажа нещата по по-лесен начин и имам опит като учителка, т.е. знам по какъв начин да се свържа с децата. И адаптирах една такава статия за тях. Я дадох на учениците си да четат и те схванаха всичко. И аз си казах, ми добре, дай още няколко статии да им адаптирам, направи го. Те продължаваха всичко да разбират и си казах ми, добре, защо само моите ученици? Искам всички ученици да имат достъп до това. И започнах да адаптирам статии и да ги публикувам в сайта на списанието, което съществува все още 5 години по-късно и се казва Science Journal for Kids, научно списание за деца. И в момента имаме 500 000 читатели годишно от целия свят, предимно от щатите. Но започвайки в началото, имах голям конфликт с времето. Нямах достатъчно време и за двете. И да преподавам в училище, и да превеждам статии. И реших, че превеждайки статии мога да достигна до повече ученици. И затова напуснах училище и се прибрах в България, за да работя по списанието си. И сега съм учителка по наука в малко частно училище. Някъде между всичките тези занимания забременях и родих едно прекрасно момиченце. След раждането исках да вляза обратно във форма, обаче много трудно за майка да си намери къде да спортува. Много е трудно да отидеш да спортуваш с детето си. И затова реших да започна курс по пилатес за майки с дечица. Просто нямаше такъв преди 2 години и аз започнах. Какво ти се прави сега? Има ли нещо, което ти се прави и не си правила още? Ако ми хрумне нещо, което ми се прави и не съм го правила, със сигурност ще го направя. Мисля, че е съвсем приемливо човек да преследва различни страсти, различни цели в живота си. Мисля, че обратното би било по-странно. Никога не би ми хрумнало да създам това научно списание за деца. Ако нямах научно образование, не бях работила като журналист и не бях работила като учителка. Но тези неща можеш да ги прецениш само гледайки назад. Тоест, аз знам, че всяко едно от тези неща имало роля в живота ми, но няма как да ги прецениш гледайки напред. Гледайки напред, те изглеждат случайни избори. Но всъщност те водят към нещо.
Мисля, че човек трябва да държи така отворено съзнание, да вижда проблеми около себе си, които би могъл да адресира по някакъв начин и да се пренасочва към това. Мисля, че това е най-ефективният начин да се чувстваш добре професионално. Да се чувстваш като че си част от разрешението, а не част от проблема. Казах по-рано, че доста се бях сдухала по време на следването си, осъзнавайки колко сериозни са проблемите, които имаме в обществото. Това, което ми помага да не съм тъжна, осъзнавайки тези проблеми, е, че работя по разрешаването на поне на един от тях. Целта е точно децата, до които имам достъп, децата в класа ми по наука, децата, които четат списанието ми, да имат по-реално разбиране за това как света функционира. Реално, смисъл, базирано на науката, базирано на данни, а не на нечии мнения. И това е единственият начин те да бъдат наистина квалифицирани гласоподаватели и да ни водят към нещо по-добро.